Можете ли да повярвате, че този сет от четки струва по-малко от 5 евро? Това е сет от 7 четки, може да го намерите в Тему и просто съм изумена от качеството. Специално този сет много ми хареса заради естетичния му и сладък вид, но и като цяло заради четките, които са в него. Ето тази четка, например. Аз, между другото, обожавам такъв тип четки за нанасяне на фондьотен. Много малко жени ползват такива, защото са по-големи, но за мен това дава много airbrush ефект. Бъфър четка за фондьотен, обожаваме я. Такава четка, между другото, аз много обичам да използвам и за разнасяне на кремообразни ружове и бронзанти. Ето тази четка е може би най-големия виновник за да избера този сет. Много ми харесва ми как е права и отсечена. Ще е перфектна за нанасяне, но малко по-детайлно отново на контур, бронзант, на коректор също така. Може да си отсичате грима също с нея. Много ми харесва тази четка и ми харесва, че е малко по-мъничка от обикновените такива, за да може, нали, да правите малко по-детайлни работи. Тази усещам, че ще ми е любимка за нанасяне на коректор под очите. Тези тричките пък са по-малки, можете отново да ги използвате за детайлно нанасене. Дали ще е на коректор някъде, може дори да ги използвате за пудра, но според мен са перфектни и за нанасене на грим по очите, въпреки че са с изкуствен косъм. Вече много брандове замениха четките с естествени косми към четки с изцяло изкуствени, така че това не ме притеснява. Всичките четки са страшно мекички, страхотно се усещат, а цената им просто е неповторима. Имам и тази, забравих да я включа. Тя е много готина, защото е травел четка. Ето така изглежда, много ме кефи, че е такава като металическа бронзова. И вижте колко е мъничка. Ето как се отваря. Хоп! Сега правите така и имате такава голяма бъфър четка. Между другото, искам да направя нещо като чалендж и да си направя целия грим само и с една четка. И смятам, че това е перфектната четка за това, защото съответно е перфектна за пътувания, да си сложите в чантата дори, примерно, защото мен много често ми се случва да трябва да се гримирам в офиса и според мен да мога да си направя целия грим с една такава четка ще бъде много готино и мисля, че мога да се справя.